Еми да, Ивета каза, че сме го изтрили. Ай, да, да се пред. Представка за разбра кой си харесваш. Той е хубав човек, той. Това интересно да се каже. Ама той Чакай, те аз да го харесва. направя правилно, защото той ни път направи така. Ама и той те харесва. Без така. Да. Да. И щом ти го харесваш... Бей малко, мали да. Щом ти го харесваш, няма да го обиждам, обещавам. Деси! Чуй, няма да го обиждам, щом го Ау! Колко не обиждаш моя, който си харесвам, Той е нали? грозен. Аз ще е като той. Света, в понеделник Ивета си яде бой, нали? Ау! Кифла. Коза. Мона Риса. Мона Риса. Чао. Чао.